10 000 крачки днес ще се разходим до град Казанлък, за да ви покажем бижуто на града, а именно Казанлъшката тракийска гробница. Това е първият български обект, включен в световното културно наследство под егидата на ЮНЕСКО. Тук зад мен е оригиналът. Той остава заключен, за да се съхранят ценните стенописи и за идните поколения. Ние обаче ще ви ги разкрием в копието, което се намира в непосредствена близост до тази гробница. Разходка в Казанлък не може да мине без посещение на парк Тюлбето, който се намира източно от центъра на града. И след като изкачим 108-те стъпала, пред нас изникват два архитектурни паметника от различни епохи. Голям турски надгробен паметник и тракийска гробница с уникални стенописи разказват коренно различни истории за хората, населявали тези земи. Гробницата е ситуирана в, може би, най-хубавата част на Казанлък, парк Тюлбето. Този парк носи името си от един турски надгробен паметник, който е в най-голяма случайност се озовал до Казанлъшката гробница. Той е тук от около 15 век, от османският период. Казанлък е формиран от един турски военен лагер по това време и всъщност на някой военачалник е издигнат и той е надгробен паметник. Десетки векове преди това в района на днешен Казанлък своя разцвет изживява Одриското царство и столицата му Севтополис. Районът е осеян с множество гробници на владетели и войни. Една от тях е точно Казанлъшката тракийска гробница. По своята структура тя е кръстокуполна, направена от тухли, а най-добрите антични майстори-художници изписват свода й с разноцветни бои. Открита е през 1944 година, на 19 април, при едни случайни маневри на военнослужещи. Това е разгарът на Втората световна война. Войници се натъкват на това изключително съоръжение в опит да изградят окопи и други военновременни съоръжения. Много бързо тогавашният директор на Казанлъшкия музей Чудомир, един казанлъчанин с национална и извъннационална известност, реагира, като най-известните български археолози и траколози тогава идват на място буквално на следващия ден. Местните хора разказват, че Чудомир буквално е спал пред гробницата, за да я пази докато дойдат археолозите. Казанлъшката гробница е част от голям некропол. Датирана е в края на четвъртото, началото на третото хилядолетие преди Христа. Подобни куполни гробници са открити в Тракия, Южна Русия и Мала Азия. Корпусът се състои от гробна камера с кушеровидно камбановиден купол и коридор към нея. Гробното съоръжение е направено от тухли, за разлика от другите проучени в района, които са от големи каменни блокове. Това ни дава информация, че повече от век и половина преди римляните, траките започват да използват тухлите като строителен материал. Тя аналогично повтаря и по-старите такива храмови гробни съоръжения по план. Състоят се от каменен коридор, предверие, което е с правоъгълен план и кръгла куполна камера. В коридора, обикновено, както и на всички останали, е намерен скелет на кон в анатомична порядност. Това е типична фамилна гробница, тъй като в нея са намерени останки от кости на мъж и жена, които ние предполагаме, че са централната двойка в стенописа. Гробницата е принадлежала на тракийския владетел Ройгос. Знаем, че в северната част на куполната камера обикновено имало ложе, върху което са били поставени телата за поклонение. Тук такова не е намерено, но са намерени дървени парчета, железни перони, които предполагат, че може би е било ложе или части от врата, като от вътрешната част на куполната камера са намерени следи от панти. Този каменен блок е затварял входа към предверието. Вероятно е бил подготвен да бъде изработена врата. Гробницата е изключително ценна заради изящните стенописи, но и не само. В годините, когато е открита, все още няма задълбочени проучвания в региона и информацията за епохата, която учените получават, е безценна. Това е причината съоръжението да бъде включено в списъка на световните културни ценности, които трябва да се съхранят. Тези стенописи, поради липсата или оскъдицата на писмени и всякакъв друг данни, дават изключително много информация за тракийската култура и то в най-широк мащаб. Кулинария, ако щете, начин на обличане. Тук в Казанлъшката гробница е представен един погребален ритуал,
при който всъщност става иновацията по обожествяване на владетеля. Цветовете са много интересни и характерни, които са използвани. Това са такива контрастни цветове, черно, бяло, охръс, червено, които подчертават въобще и контрастността в тракийските представи. При тях всяко нещо така е изградено от две взаимно противоположни изключващи се неща, но образуват едно цяло. Пример за това са, нали, мъжкото и женското начало, деня и нощта, смъртта и живота. Прави впечатление всъщност в нашата гробница, че знатната двойка, владетеля със съпругата, те са все още живи. Всъщност фактическата смърт не е от такова значение. Вляво от тази знатна двойка, това е богинята майка, която е най-едра фигура в цялата група. Тя е доста висока, най-богато облечена с този червен хитон, който е наметната. Носи в ръцете си плодовете на живота. На фриза върху източната стена на Дромоса, коридора, са изобразени пеши и конни войни. Сцената възпроизвежда сблъсък между две неприятелски войски. На фриза от западната страна на коридора сцената е аналогична, но единият воин е коленичил пред другия. В първия фриз в куполната камера виждаме редуващи се бичи глави и розети, които отново символизират мъжкото и женското начало. Надбягващите се колесници пък представят вечно движещата се материя. При откриването на гробницата през 1944 година са намерени много малко артефакти, което е доказателство, че назад във времето тя е била ограбвана нееднократно. В самият могилен насип е намерена изключително красива сребърна каничка от сребърен лист с позлата и много малко количество злато, буквално така по земята от пръста е било събрано, което всъщност доказва наличието на злато, но просто е било по всяка вероятност изнесено. Това, което е интересно, то е много малко, но изключително дребни сенца, които са и пробити. Всъщност то е било част от дреха, златоканна дреха, така че показва наистина един висок статут. Намерено е едно ойнохое, едно като делвичка каничка с много интересна гърловина с форма на трилистна дителина, съд за вино, характерен. Част от диадемата на царицата, която също я виждаме, че е изрисувана с него. Виждат се аскуси, едни много интересни характерни транспортни съдове за благовонни масла, за вино. Още през 1946 година гробницата е била вградена в специална защитна постройка, която през 1960 е преустроена. Поставена е и климатична система, която да осигури необходимите условия за съхранение на стенописите. Влажността винаги трябва да бъде в границите на 58 плюс-минус 5%, това са предписания на специалисти на ЮНЕСКО, а температурата в границите на 17 плюс-минус 1 градуса Целзий. Това обяснява и съществуването на гробница Копие. Тя е проект на архитект Младен Панчев. Вътре са отбелязани също и пукнатините, течове, които има, формата на мазилката е направена по същия начин. Тези петна, които се виждат както и в оригиналната гробница, това е една изключителна работа и голямо постижение на съвременните художници. През 1966 година ЮНЕСКО организира международна комисия с цел извършването на цялостна проверка на състоянието на стенописите. 13 години по-късно казанлъшката тракийска гробница е включена в списъка на световното наследство.